един стоите и прегърбен, изправи се. Слушам ли? Тази таблица е създадена с приложението Google. Добре, ми не отстрани, що ме лев ще говори. Няма нужда да се отпред. Създадена е с Google. Ние работихме по тази таблица, аз с Митко работихме и набирахме информация от различни сайтове, които са в книжката. И обрахме най-важното от нея и ги сложихме в 4 различни групи. 4 групи са важни за вас. Кои са? Да. С какво се хранят мравките? Да, подходящо място за фермата, предпочитаема температура за мравките, живот на една мравка в мравуника и с какво се хранят. Добре, слушам те. С какво се хранят мравките? Мравките в принцип се хранят с други животни, даже и с мравки. Хранят се и с зърно, например. Можете ли да ми кажете защо мравката, прибирайки зърното, го разделя на 2 части? Тя не го прибира цялото. Защото трябва да остане и в склада. Да. Мравките, докато прибират храната, не се хранят. Защо разцепват зърното на 2 части? Или има видове, които дори на 4? Защото трябва да остане през студентите времена, защото тогава не излизат на това. Не е причината, поради която го правите, за да няма възможност семето да покълне. В противен случай семето е това, което всъщност средата, която обичат и мравките, и растенията е една и съща. Топличко и влажно. И ако те оставят семената в своите хранилища, за които ще кажете накрая, как са разпределени в своите стаи, какво ще стане със семето? То ще покълне и в крайна сметка те ще могат ли да го консумират? Не, то вече започва, изчерпва своите хранителни запаси. Така, каква температура обичат мравките? Те обичат стайна температура между 25 градуса. Не обичат и да има много студено, защото през студеното време спират своето развитие. Спират да излизат на по-върхността. Добре. Какво включихте в тази категория? Животът на една мравка в мравуняка. Малкият макет, който сте направили, сте искали да покажете това. Какво всъщност искате да ни кажете? Че всяка една мравка си има отделна задача в мравуняка. Има си пазители. Първо, след като сложихме мравките в тази мравоферма, няколко мравки излязаха да огледат района, те се говорят с миризми и така. Те се нуждаят от храна, А има ли вътре разпределение на задачите при мравки? Има, да. Какви са? Женската, само след като я опадят на нея падат крилата и тя само още опложда тя. Кой я опложда? Създаване се повече определени мравки. Кои са тези мравки? Определените. Мъжката мравка. Къде става оплождането? Вътре в мравуняка ли? Не, тя на мравката, като речи мъжката опложда. Оплождането става извън мравуняка в полет, след което какво прави мравката? Майката, царицата. Тя трябва да махне своите крила и влиза в мравуняка и не излиза. Всъщност, тя ли създава мравуняка? Не. Сигурен ли си? И тя дава началото. Ако е нов мравуняк, ако обаче е съществуващ мравуняк и майката вече е изчерпала запаса си от възможност да опложда яйцата, какво се случва с мравката? Майката мравка. Май става работничка и помага на работничка. Ами не, тя бива убита. И почват и преди обаче да я убият, се отглеждат нова мравка. Защо? Работничките могат ли да имат ли репродуктивни възможности? Имат ли полова система работничките? Не, нямат. Те нямат полова система, имат само майките. Това е общо с кой друг вид насекоми? Този начин на живота.
Като пчелата. Като пчелата. В началото мисля, че първата група ви казаха и в материалите, които аз ви качих, ние напразно започнах с първа страница, точно първа или втора беше, съвсем в началото, в което ви казах, че прародител или се смята, че мравката е еволюционно променила се вид оса. Те и за това имат много общо. За това и в определен етап, в определен цикъл от живота си имат и криле. Затова спадат и към ципокрили. Характерното за ципокрили беше какво? Че имат две двойки тънки крила. За разлика от твърдокрилите, които имат две двойки, но едните са с защитна функция, а другата двойка крила е с функция за летене. Добре? Имате ли въпроси? Така, Станиславе, заповядай. С Александра сте направили един клип, който искате да ни покажете как сте работили